На къде ще поеме земеделската политика в условията на институционална криза? След като вече не е в активната политика, Пламен Абровски прави анализ на моментната ситуация. Темата е в фокуса и на предаването Брюксел в превод. Сега вижте откъс за цялото предаване с автор Валентина Спасова. Гледайте в неделя. Няма да си позволят народните представители и партиите преди да се разпусне Народното събрание, да не приемат един определен пакет от около 25-6 закона. Ама аз като гледам народните представители, хич не им е до земеделие. Никой не си отвори устата от сегашните, които влизат в това Народно събрание, да кажат да обелят една дума за земеделие. Така че дали в този пакет, за който говорихте, ще влязат и въпросните закони? Проблема е, че пръстите на тази ми ръка са много повече от депутатите, които разбират от земеделие в сегашното Народно събрание. Ние трябва да имаме на законодателни инициативи в две насоки. Едното е стратегическия план, другото е план за възстановяване на устойчивост. Да. Най-малкото, за да може да се има правни основания да се раздават тези пари. И хай, не да само и за условията, по които. Най-малкото, за да имат основания Министерски съвет, министъра на финансите да ги даде и да започне министъра да ги плана придава. За аз съм, между другото, твърдо против това, което бях видел, че се подготвяше всичко да минава с постановление на Министерски съвет, защото за мене няма по-прозрачна работа от работата на Народното събрание. И когато говорим за правила, те трябва да бъдат в Народното събрание създавани.